Айде! Зади пред мене да те снимам. Така, продължавай надолу. Това е по стръмната писта, вече вървиме. Чудесен! Чудесен си! Давай надолу, снимам те! Почивка, спираме! Некакъв лай на немски отгоре. Той сигурно се чуди къде е дошъл. И ми вика, и се чуди, вика, защо ли ми трябваше да минавам границата. Браво! Супер си! Завивай към мене! Супер си! Айде, давай, давай, давай! Давай, искам да минеш покрай мене с завой. Давай покрай мене с завой надолу. Завойте! Поздрав за баба. Ето да му дадем малко аванс.